Продължавам с втора част на анализа. Значи категорично се доказа, че дрона, който е ударил Азербайджан, не е ирански. Най-вероятно това е дрон, който е изстрелян вътре от Азербайджан, или е израелски дрон, или е някаква операция под чуж флаг, но не е ирански дрон. Най-голям интерес да влезе Азербайджан в войната имат Израел и Съединените щати, особено Израел. Защото, пак казвам, тогава могат да разчитат на около 10-15 милиона азербайджанци и също така на държавата Азербайджан. Защото те на Европа не могат да разчитат. След като Рюте направи този идиотски коментар, че ще активира член 5 за нападение, член 5 не е за нападение, за отбрана. И тук само в рамките на 48 часа стана ясно, че абсолютно никой от Европа, както аз ви казах, че го кръстих голямата разходка, няма да си мръдне пръста и даже дори и на ушки няма да симулират движение да пратят войска или кораби към Иран. Абсурдно. Следователно щатите могат да разчитат само на две неща. Първото е кюрдите, второто е Азербайджан. Друго няма какво, просто няма. Защото Иран ги лиши от тил, от логистика и от съюзници. Дори Саудитска Арабия разбира защо са удрени. Много добре разбира. Дори Саудитска Арабия не желая да участва с войски. Нещо повече, в момента страните от залива обсъждат да намалят своята активност към Съединените щати и едва ли не да спрат да работят с тях, защото те реално бяха фърлени на произвола на съдбата и бяха фърлени на кучета. А за да разберете какъв е ущърба, който понесе щатите от тази война, ще ви кажа, че всички тия бази, които са в Близки изток, те са най-скъпите в света. Те са изграждани над 30 години, не е пестено нищо, струват много милиарди долари, ама много. И имат свръхмодерно оборудване. Защо? Защото Близкия изток, Саудитска Арабия и страните от залива осигуряваха покритието на долара. Затова говорим за петродолар, затова говорим, че Съединените щати са резервна валута. И те там защитаваха с зъби и ногти този петродолар. И затова бяха инвестирали милиарди и трилиони в тия бази. Сега тях ги няма. Тях просто ги няма. И ще отворя една скоба. Като последствие от тази война и долара ще спре да бъде резервна валута. Защото Съединените щати вече нямат военна мощ. Те не могат да проектират военна мощ. Просто техните бази ги няма от Близкия изток. Първо, че ги няма, второ им падна репутацията, трето не могат да бъдат възстановени, защото вече никой няма да им разреши. Вече страните от залива просто няма да им разрешат те да правят бази на тяхна територия, защото в момента те са докарани до просешка тояга. Всички страни от залива, освен че се загубиха доходите, сега са изправени пред социална катастрофа, защото почнаха да излизат данни, че имат запаси за храна за 8, 9, 10 дни